голям успех за целия регион. Тази вечер ще ви запознаем с всяко едно от вината, които попаднаха в тази много престижна за България класация. Всъщност това е единствената порода си такава в България. Тя се прави вече 12-та година, не се лъжа. Журито с екипа на дегустационния на Дивино цяла година дегустира вина на български, само български вина. Първо да кажа, че за нас беше наистина очаквали сме да сме в топ 10, защото виното не си на много добро, но беше много приятна изненада тази това първо място в класацията. Но сме изключително щастливи, че това нещо се прие абсолютно с искрена радост от нашите колеги, приятели, партньори. Дамянката на Zara Estate беше избрана за най-добро бяло вино от местен сорт. Това е един забравен, стар български сорт, който се отглежда тук 30 години, вероятно хилядолетия, не можем да погледнем толкова назад в историята. Счита се, че произхода му е някъде от Близкия изток, но той след това се установява на Балканите. Мисля, че най-високата концентрация на тамянки в Сахар е в Сахар. Аз съм енолог и представлявам тази вечер Русалея. Нашата вина на Русалея е по-непозната, така да се каже, за региона. Ние сме по-новите членове на този регион. Но Лозето е създадено 2016 година, като нашата първа реколта е 2020. Нашата винарна е по идея на всъщност двама чешки инвеститори. Лозето е младо, винарната е млада. Да, много усилия полагаме, но това е голяма чест за целия екип да попаднем в тази класация. Виното, което имате в чашите в момента, това е Каберне Фран, който е в класацията на Дивино топ 50. Интересен факт за Рубина е, защото не чух да казва, е, Рубина е български сорт, да, но е създаден български сорт. В смисъл такъв не е местен, както са помида, могло да дамянката и прочее. Той е създаден в България 60-те години и е кръстоска на сира и небиол. В аграрния университет в Пловдив е създаден и там е засяд за първи. Това, което правят за това вино в частност, ромкът, след което държат изронените зърна на студено 4-5 дни за студена мацерация, след което ферментират при контролирана температура, каква е, не мога да ви кажа, и след това виното отлежава 6 месеца в български бочки. Нещо много дълго очаквано, което, т.е. дълго мечтано, но неочаквано за нас беше. И така, нашия шампион е Триблендът от реколта 2018. Много се гордеем с това вино. 2018 не беше никак лесна реколта, с доста дъждове, но голямо предизвикателство за нас. Тя дойде непосредствено след 2017, в която имаше доста катаклизми. Решихме, че първо това вино първо ще бъде нещо свързано с тройка, тъй като е първо три сорта, Каберне Фран, Мерло и Рубин, в различни пропорции. Също така тримата създатели, Стойчо Братанов и двамата му синове, Христо и Даниел, трима енолози участват в правенето на първия триблент, двамата чужденци и аз като финален бленд. И така много тройки се струпаха и решихме, минаха през различни идеи за наименованията, но финалната идея даде дизайнерът на, също на нашия етикет, който така реши да бъде семплото наименование триблент, което лесно се произнася и разбира от всички. И вярвайте в българското ми. А ние правим вина с характеруар.
Да. Ами, на здраво, на здраво.